Здравейте, деца! Днес в това видео имаме нов ученик. Представи се. Здравейте, хора! Аз съм Жанет Петров Руменов. Аз бях единствената момиче, защото другите ги изключиха. Доста много красив. Ой, защо се... Абе, махай ги те с учебници. Now, let's speed things up a bit. Window cleaning. Аз тя, господа, може до туалетна да отива. Що се хвърляш ти така долу? Господа, знаете ли? Кой? Синът на директор. Добре. Даже, ето, дигам ви. Нямам ще тетрадка, забравих си. Добре. Ето, аз ще ти кажа. Ти само ще запомняш. Не, що се върнах? Госпожо, какъв час имаме? Само забравих. Български език. Български. Забравих си тетрадката. Момиче, ти как ще ми забравиш тетрадката? Ти луда ли си? Не, госпожо, не съм луда. Защо питате? Аз знаете ли коя съм? Коя? Аз съм дъщерята на директора. О, така. Извинявам се. Легнете си, починете си. Господи, може да легна малко да се измия. Имаме една новина за вас, деца. Добре, сестрата явно отсъства. Имаме нова ученичка. Името е, представи се. Здравейте, аз съм Михаела и съм на 9 години и съм от училище, ще уча. Добре, какво ти има на ръката? Когато играех в танцова зала за балерина, но след това се счупих ръката и дойдох на училище. И последната част, втора, където ще има любовни драми. Не драми, а любовни. Просто и така. Това наистина се счупената ръка. И ние бяхме с вас, Вики и Жанер. Последете ни за още такива видеа. Лайкнете и тъгнете приятел в коментарите, за да гледат това видео. А от нас, чао! Измислете ни име! За новата ученичка, защото Марая не мислим, че е добро. Чао!